Искам да разкажа една лична история, която аз съм имала с... Силно се надявам и вярвам, че е бил ангел. Аз отричам факта това, този човек да е бил човек. Да, този път ще си кажа наистина всичко. Защо казвам, защо искам да започна първо с тази лична история? Защото днес, в наше време, 21 век, едно от най-липсващите неща е почита. Не говоря за това навънка в света и за хората в света, говоря като цяло в църквата. Говоря като цяло за хората, които са казали да на Христос. Говоря за цяло като на хора, които по един или друг начин всеки един от нас има интимно време с Бога. Но въпреки това, едно от най-главните неща, които липсва в един християнски живот е почита. Почита към брат ти, почита към сестра ти, почита към пастори, почита към служители, почита към тези, които нареждат столовите, почит, които мият тоалетните, почит, които носят водата. Благодаря ти, Васко. Почит към хората. И най-жалкото нещо, което мога да кажа, че почита в църквата. Тя е най-малкото нещо, най-невидимото нещо, но искам да кажа, че всъщност това е коренът. Корен за един християнски живот, за да може християнинът в Бога да бъде здрав. Защото ние повечето случаи говорим за големите неща, които на пръв поглед може да ги видим отвън, но това, което е вътре в човека, то е невидимо. И това е нещото, което само Бог може да го види, защото Словото казва, че нашия дух е светилото пред Бога, нали така? Значи, ако мога да скрия нещо от всеки един от вас тук, не мога да скрия нищо от Бога, защото моя дух е като светило 24/7 пред Бога и аз пред Бога не мога да скрия абсолютно нищо. И едно от най-важните неща за нас, християните, не са нещата, които са като дар в живота ни. Сега това може да прозвучи малко, нали, не библейско, но ще ме разберете малко по-нататък, като влезна в нещата. Ние винаги наблягаме върху това, например, когато има нещо, което е дадено като дар. Нещо, което Бог е поставил в нас, нещо, което Бог е поставил като дар и този дар служи на църквата, служи на братя и сестри, служи за тялото на Исус Христос тук на земята, нали така? Но има едно нещо, което се нарича почит. И знаете ли, че почита не е дар? Скъпоценни, ако има нещо много страшно и много важно тази вечер ние да осъзнаем, че почита не е дар. И ето тук е момента всеки един от нас да осъзнаем, че почита, когато тя не е дар, и тук отговорността не е към Бога. Тук отговорността изобщо не пада към Бога. Знаете ли защо? Защото Бог не ни е отговорен с нищо, защото почита е лично отношение на твоята свободна воля. И тук Бог няма отговорност. Това тук разбираме ли го? Че това не е дар. Бог може да дойде и да каже, ами или аз поставих нещо много ценно в тебе, това е като дар. Разбираш, не искам да го заровиш, искам да го използваш за тялото, искам да го използваш в църквата. И тук Бог може да те държи отговорен и до някаква степен ти да кажеш, абе Боже, аз имам то дар, ама някак си моля ти да го ушлайфаш, моля те, аз се моля години наред да го оправиш този дар, за да служи за тялото ти, но защо не го правиш? Нали, тук може да се обърнем към Бог. Но почета не е нещо, което Бог прави. Почета е лично решение на твоето сърце, на твоята свободна воля. И знаете ли, едно от най-важните неща в Небесното царство, ние днеска говорим за култура на почит. И небесната култура, защото, например, ако идем на дадено място, там има култура на много различни неща. Културата, колко от нас знаем какво означава? Културата е нещо, което може да се, с течение на времето, да се формира в... как да го нарека? Ще го нарека като традиция. Имаме в този град традицията, например, всяка година на иди си коя дата да правим нещо. Това е нещо традиционно и това нещо може да послужи в поколения наред. Поколения наред може това да продължи. Но почита, която идва от небето,
Тя е различна. Тя е лична отговорност. Защото Бог толкова почете човека. Вижте, толкова неща има на земята, които Бог обича, но творението, той си почита творението, той си почита абсолютно всичко, но най-главното нещо, което Бог е направил, е да почете свободната воля, която е дал на човека. А човекът вече с своята свободна воля сформира това нещо да почита. Защото аз, ако искам да почитам милийката, Бог тук не ми е отговорен. Аз решавам дали да почитам милийката. Аз решавам дали да почитам всеки един от вас. Аз избирам дали да почитам пасторите се. Аз избирам всичко това да правя. Никой не ми е длъжен. И никой не може да ме накара на сила. Разбираме ли го това? И сега ще влезна набързо в една история, която аз съм имала преди 4 години, преди да дойда тук. В Холандия като цяло. Знаете ли, една сутрин ставам, много рано сутринта. По принцип хората стават рано и отиват в гората да се разхождат, ако имат домашни любимци, но аз нямах домашен любимец. Просто така усетих го като подтик. Да стана сутринта, аз по принцип обичам гората. Тези, които ме познават, те знаят, че аз обичам природата и за мен няма... И за мен няма никакво значение в колко часа ще се събудя сутринта. Аз имам понякога навика да прекарвам повечето си време в гората сред природата. И една сутрин просто аз реших, че ще си направя кафе, ще си взема някаква лека закуска и ще ида в гората, ще си взема Библията, тетрадките, химикалите и ще прекарам време там с Бога. И знаете ли, след като вече имах това време в молитва, след като вече се прочетох нещата, и дойде време просто да се пребера нещата и да се пребирам, но не знам, хора, наистина ви казвам, това за мен и до днескашен ден остава като мистерия. Господи, човек ли е бил, ангел ли е бил, но предпочитам да вярвам, че е бил ангел. Пак казвам, аз предпочитам и силно вярвам този човек да е бил ангел, защото в днешно време, аз силно вярвам, че и в библейската история много рядко хората са виждали ангели по 10 метра, те в повечето случаи са ги виждали в човешки образ. В човешки образ. Нали, ако очакваш да видиш ангел, заповядайте. Не очаквайте той да бъде ангел, 10 метра, може да бъде 1,50 м, колкото бе. И така, и просто ставам, взех си нещата и реших да се пребера, но преди да се пребера, не знам защо. Или пък знам, Господи, да не лъжа. Знам. Нещо вътре имам някакъв потик, едно и също място да го обиколя 3 пъти и не знам, Господи, не знам, пак го казвам. Не знам защо, но знам, че просто трябваше да обиколя това място 3 пъти. И вече след като обиколих това място 3 пъти, тя е една дълга пътека, която просто минаваше... тя е пътека, но в такова кръгообразно, да. И обиколих това място 3 пъти и когато вече се обръщам към посока, дома да си ходя, наблюдавам един човек, който стои, хора, Бог ме е свидетел. Той беше изправно много здрав човек, но много възрастен. Кожата му лъскаше. Вижте, аз това не мога да разбера и до днескашен ден аз това не мога да си го обясня. По човешки не мога да си го обясня. Виждаш го, той е възрастен човек на около 80 години. На 80 години, но това беше лятно време, той си беше с къси шорти и една тениска и видимо краката му бяха като на културист. На културист. Лицето му лъскаше, краката му лъскаха и той ме гледаше с очи, които просто... както ако видиш, например, някой човек, който стои срещу тебе и иска да ти каже нещо, но преди това дава правото на тебе ти да избереш дали просто ще искаш да чуеш това, което той има за тебе. И аз го гледам така и очичките му започнаха да треперят. Да треперят, но не очите му, а блясъкът и може би бяха сълзички, някакви сълзи в очите му, които започнаха да треперят. Аз се вгледах така в очите му и си казвам, Боже, аз виждам нещо, което не е нормално. Не е нещо, което може да видиш всеки ден. Разбирате ли? Този човек е видимо възрастен, но той лъскаше. Не мога да си го обясня. Той видимо лъскаше, краката му, лицето му и имаше чисто бяло куче, което той разхождаше в гората. И ме погледна така и аз едно от нещата, които му казах, здравейте, господине.
И той се усмихна, каза здравей и започна да реве. Аз нищо друго не му казах, само казах здравейте, господине. И той каза, може ли да ми отделиш само 5 минути от твоите 24/7, които имаш? И аз го погледнах така и казах, мога да отделя 10 и 15, ако е необходимо, няма никакъв проблем. И имаше там една пейка, на която ние седнахме. И той първото нещо, което ми каза, виж, първо искам да ти кажа, че днешно време, 21 век, е много трудно да срещнеш човек, който не те познава, но въпреки това да иска да отдели от времето си. Не те ли е страх? Аз казах, не ме е страх. И Бог ми е свидетел, никакъв страх, даже усетих някакъв мир в себе си. Ти си в гората, сама, с чуж човек. Нали, колкото да е възрастен, видимо той изглеждаше здрав и все пак не е жена, не е някаква бабичка, той е мъж. И колкото да е, той е мъж, ти си сама в гората с този мъж. И това е сутринта рано. Разбирате ли? И аз усетих някакъв мир и седнах просто с този човек на пейката и той започна да ми разправя как жена му е починала преди... Той, не знам, ще ви излъжа за годините, но мисля, че беше казал около 10 години. И за тези 10 години той обясняваше една история, в която гласеше по този начин. 10 години аз се опитвам да срещна случайен човек и просто да говоря с него. И знаеш ли, това, че ти отделяш тези твоите 5 минути, аз съм много почетен. И започна да реве, но той не плачеше, просто... как да го обясня, Господи, аз даже не знам. Вижте, когато има неща, които не можеш да обясниш по-човешки, е много трудно. Той не че плачеше с глас, или пък да кажеш сега сълзите му бяха червени, или пък да кажеш бяха някакви златисти, но в неговият плач аз видях нещо различно. Видях нещо, което като че ли моето време, тези 5 минути, които аз отделих за него, аз всъщност му давах 5 минути време, но получавах нещо. Получавах нещо в същия момент и то е единственото нещо, което запомних от това, че жена му е починала от преди 10 години или пък за тези 10 минути историята, която той ми разправяше. Аз единственото нещо, което запомних е това, че той беше благодарен от почета, която той е получил от мене. И каза, аз благодаря на Бог. Той не беше християнин. Аз благодаря на Бог, че ти избра да ме почетеш. Аз благодаря на Бог. И аз казвам, ма вие християнин ли сте? Не съм християнин, каза човека. И тогава аз в този момент получих платформа за благовестие. Тогава аз взех да му разправям моята история, как аз повярвах, че аз съм християнка, че има спасение за него и Бог ми е свидетел. Знаете ли, за тези 10 минути разговор, които аз имах с този човек, той прие Исус Христос. За тези 10 минутки, които той ми отдаде. За тези 10 минутки и той каза, аз съм почетен от това, което ти правиш в този момент, че ми ги отделяш и че мога просто за 5 минути аз или 10 минути да разкажа част от историята си. Аз съм почетен и аз получих платформа за благовестие и той прие Исус Христос за тези 10 минути. Защо аз започвам с тази история? Почета не разкрива само кой си ти. Почета разкрива. Знаете ли, че почета е онзи потенциал, който Бог е дал в свободната воля на човека да видиш някого и да разпознаеш Христос в него? Знаете ли, ако ние нямаме тази почет вътре в сърцата ни и ако ние изключваме, че Бог трябва да го сформира вътре в нас, ако ние изберем да почитаме, ние ще разберем в църквата, не само в църквата, но и извън църквата, потенциала, който Бог е поставил във всеки един човек. Знаете ли, ако аз нямам почет към вас, аз не мога да погледна това, което... Максим Асенов има една история, която гласи по този начин. Когато идиш при някого, особено при мъжете, той казва, че вие сте пръст. Но в тази пръст има нещо много специално, което Бог е избрал да зарови. И не само в мъжа, така и в жената. И ако ти в тази пръст не виждаш потенциала, който Бог е поставил, съкровището, който Бог е поставил, ти ще изтървеш нещата, които Бог има за тебе, защото ако Бог е поставил нещо много специално в Васко и в Илия, и аз ако нямам почет към тях, аз няма да мога да видя това, което Бог е поставил вътре в тях. Разбираме ли го това? И единственото нещо, което разкрива потенциала в човека, това е твоята почет към него. Твоята почет към него, защото без почет ние не можем. Защо казвам, почета е най-важното нещо?
Защото ние сме свикнали в днешно време да почитаме хора, които заслужават. Заслужават по принцип нашата почит. Ти заслужаваш моята почит, защото Донке пееш уникално. Ти заслужаваш, пастор Йордан, моята почит, защото проповядваш уникално. Всеки един от вас, нали, тези, които са високо поставени или изглеждате добре, вие заслужавате почит. Виж, не казвам, че аз избирам да я давам. Вие заслужавате от титлата, която носите. Разбирате ли го това? Това е да заслужи някой почит. Но защо е важно онази почит, която идва от небето и която Бог е дал в свободната воля на човека, сам да избере да почита? Защото ако днес ме виждате тук, давам ви пример. Ако днес ме виждате тук на това място, да проповядвам и всеки един от вас казва: вау, уникално слово, вау, Пепа е толкова помазана, вау, Пепа така, вау, Пепа... И това е защото го заслужавам и защото Бог ме е помазал и аз давам нещата, които Бог ме е дал като дар, но вие просто го взимате и аз някак си заслужавам тази почет според титлата, която нося. А утре, ако ме видите някъде, където по принцип не е много удачно да видите един християнин, какво правим там? И тогава не идва онова, което Бог е поставил вътре в нас като дар и като нали, библейско, свръхдуховното, нали, да кажете, не, там вече идва онова, което Бог търси в твоето и моето сърце. Почета, която ти даваш, почета, която ти виждаш. Почета ми, аз съм паднала някъде, например. Давам ви един пример. Паднала съм някъде. Или ме виждате на място, където по принцип не е християнско. И не е много божествено, и не е свръхдуховно. Или ме видите в някаква криза, която не отговаря изобщо на християнският ми живот. Или пък не отговаря на нищо онова, което ме виждате тук и ме виждате навънка по различен начин. Ще изберете ли да почитате това, което Бог е поставил в мене? Ще можете ли да видите отново Христос вътре в мене? Ще можете ли да разпознаете Христос къде е скрит в мене? Ще можете ли? И ето тук идва истинската почит. Ето тук идва истинското, което Бог търси в човешкото сърце. Ето тук е онова, което казва: вау! Знаете ли, това е най-уникалното нещо, защото колко от вас знаят за героя, който отиваше пред Бога и казваше: Господи, ще убиеш ли, ще унищожиш ли този град, ако намериш 50 праведника? И Бог казва: ако намеря няма, нали 40? Някой си чете Библията. Ще погубиш ли този град, ако има 40, ако има 30, ако има 10? Ами Господи, ако има само един праведник, ще погубиш ли този град? И той каза: и един праведник да има, аз няма да погубя този град. Какво искам да ви кажа с тази история? Днес Бог не търси свръхдуховност вътре в нас. Днес Бог търси в нас сърце, което застава както Христос днес, заставайки пред трона на Бог, Отец, на нашият баща. Ходатайства 24/7. Знаете ли, когато падаме, когато ставаме, когато сме праведни, когато не сме, когато грешим, когато сме не много свръхдуховни, когато не правим много християнски неща, Исус Христос, заставайки пред трона на своят Отец, продължава да казва: Отче, прости им. От кръста той го каза: Отче, прости им, те не знаят какво вършат. И днес, когато Христос те вижда да падаш в разни твои слабости, Бог продължава да казва: Отче, прости им. Отче, погледни ги чрез моята прободена ръка. Отче, кръвта ми продължава да говори. Отче, кръвта ми днес продължава да вика: Отче, моята кръв е достатъчна. Знаете ли защо Исус Христос казва: аз съм достатъчен? Защото днес, каквото и да правиш, каквото и да не правиш, знаеш ли, че ти си вечно недостатъчен? Днес няма да кажа име, се видях с една моя сестра, която ми каза едно нещо: дори да си дъщерята на фараона, дори да си дъщерята на цар Соломон, ако Христос не е вътре в теб, ти не заслужаваш нищо, ти не си достатъчна. И днес това много силно впечатление ми направи. Знаете ли защо? Защото много пъти ние заставаме пред Бога и казваме: Господи, аз ти благодаря. Благодаря ти, че не съм като онази сестра, която падна. Господи, аз ти благодаря, че не съм като този брат, който се отрече от теб. Господи, аз ти благодаря, че не съм като тези хора, като този пастор.
Знаете ли, това не е в наше право. Днес аз и ти сме хора, които заставаме тук на земята. И Христос в нас е този, който ходатайства 24/7. И ние трябва да ставаме христоподобни. Знаете ли, много хора днес говорим за фарисеите, нали така? Те не са Божии хора, те не бяха истински хора, те са така, те са онака. Но знаете ли, Исус Христос казва едно много важно нещо. Това, което правят те, правете го и вие, но не си отдръпвайте ръката от едно нещо. Исус Христос не е против това, което правят фарисеите. Исус Христос е против това, че те не могат да почитат. Исус Христос не е против това, че те държат закона, защото закона е свят и Бог не е против закона. Бог не е против закона си. Бог не е против закона си, защото истината е така, че любовта изпълнява закона. Христос вътре в нас така или иначе изпълнява закона. Ако не, нали, чрез нас отвън, Той вътре в нас 24/7, Исус Христос е вътре в нас и Той изпълнява законът си. Вътре в нашите сърца ние така или иначе изпълняваме хора закона на Бог Отец. Вътре в сърцата ни, там в Светая Светих, ние изпълняваме закона на Бога чрез любовта, защото Бог казва, че чрез любов и закона е прикован, така да го кажа, върху любовта. И Бог не беше против това, че фарисеите държаха толкова здраво закона. Бог беше против това, че те някак си държаха закона, но не познаваха любовта и благодата на Бога. И че, понеже липсваше благодат и любов, те не можеха да показват милост и почит към панналия. И те го осъждаха. Те го осъждаха. Знаете ли, липсата на почит винаги ще осъжда. Липсата на почит винаги в твоите очи ще бъдеш по-горен от брат ти, от сестра ти, ако е възможно дори от пастира ти. Знаете ли, ако липсва почит, пастира ще излезе тук отпреде и ще говори и ще проповядва, но понеже липсва почит, ти ще кажеш, какво? Пастора тук не е прав. Пастора тук не е прав. Брат ми тук не е прав. Сестра ми тук не е права. Какво събота идваш тук на църква? Халелуя! Ама вчера те видях какво направи. А вместо това, ако имаме почит, ние ще се молим. Ние ще се молим. В църквата, когато влизаме, почита, знаеш ли какво прави? Почита има очи, когато влезеш в църквата, дали ще има изкривени неща? Да. Дали ще има неща, които не ни харесват? Да. Дали ще има неща, които Святия Дух ще отваря очите ти, но не да ги коментираш и да осъждаш? Да. Но почита правилната почит, която ние имаме, ще те наведе. Защо казвам ще те наведе? Защото този, който слезна отгоре и беше най-велик и най-голям, той избра да се наведе. Той избра да те почете. Той избра да каже, аз ще сложа пристилката си, за да може днес тези, които ще ме последват, да имат правилната дефиниция за почит, а не почит, която е заслужена, не почит, която е изискваща, а правилната почит, която аз решавам със свободната воля, понеже Бог ме почете и ми даде свободна воля, аз да те почета по правилен начин. И нека всеки един от нас да отиде в Лука, който има Библията си, нека да иде в Лука, 18 глава, 11 стих. Фарисеят, като се изправи, молеше се в себе си. Вижте, искам на това да наблегна много сериозно. На думата фарисеят, като се изправи и се молеше, къде? В себе си. Вижте, това да се молиш вътре в себе си не означава, че ти си се молил с глас. Означава, че ти се молиш вътре в себе си. Фарисеят, като се изправи, молеше се вътре в себе си така. И единственият, който знаеше, че той се молеше по този начин, кой го е чул? Исус Христос го чу. Исус Христос го чу, защото той се молеше вътре в себе си. Защо аз казвам, че много е важно вътрешно, защото нашия дух е като светило пред Бога и Бог знае кога
как ти защитаваш пред Него. И твоя дух 24/7 е светило пред Бога. Нашият дух е светило пред Бога. И тук Словото казва, че фарисеят, като се изправяше, се молише вътре в себе си така: Боже, благодаря ти, че не съм като другите човеци, грабители, неправни, прелюбодейци и особено, виж, и особено като този бирник. А бирникът отсреща се молише: Господи, с глас, прости на мен грешника. Прости на мен грешника. Лука 18:11. Прости на мен грешника. И според вас, кого Бог почете? Кого Бог видя като светило пред олтара си и на кого Бог е казал: благодаря на това сърце. Благодаря на това сърце, че е искрено. На онзи, който се смири. На онзи, който избере да смири сърцето си. Защото не само той смири сърцето си, но той избере да извика с глас и да каже: прости на мен бирника. А тук фарисеят се молише вътре в себе си. И той си помисли, че ще остане скрито това. Но не, това не остана скрито. Знаете ли защо? Пак го повтарям. Аз силно повтарям и наблягам върху това, да го запомним, че нашия дух е като светило пред Бога. И знаете ли, пак, може би се преповтарям, но аз мога да застана тук пред вас и да сложа 30 000 маски, които вие да видите. Но истината е такава, че трябва да си много свръхдуховен, за да видиш, и то отчасти може би това, което е вътре в мене, и то ако Святия Дух ти позволи. Защото всички знаем, че ако Бог не ни отвори очите, ние нищо не може да видим какво има в човека. И само Святия Дух има правото да ти позволи да видиш какво има вътре в човека, и то фрагменти, отчасти. Но пред Бога нашия дух е като светило. И той се молише вътре в себе си и казваше: благодаря ти, че не съм като тези. И ги изброява. Но Бог почете, Бог избра да фокусира себе си върху това, че бирникът каза: прости на мен грешника. Защо днес е толкова важно твоето сърце да остане в изправно положение пред Бога? Защото Словото казва: не е добре за нас да се лъжем, хора. Не е добре за нас да се лъжем. Не е добре за нас да манипулираме, да лицемерстваме и да идваме на църква някакси облечени в... Библията говори за фалшива правда, за фалшиво смирение, за друг вид вяра, която не е истинската вяра. Защото може да имаш вяра, която идва от чуване, но Словото говори за слушане, но както и да е, това е друга тема, друга проповед, която ако имам привилегията някой ден, ще говоря. Защото има няколко вида вяра и ако искате, нали, да проверите, давам ви го, може да проверявате. Истинската вяра е от слушане, не от чуване. И затова нашият Господ Исус Христос постоянно повтаря: и тези, които слушат. И тези, които слушат. Аз силно се надявам тази вечер да слушате. Да слушате, защото чуването е свързано с това, което идва и минава. И тази вечер аз се моля, наистина в името на Исус Христос, да не чувате и просто да преминава, а да слушате. Амен. Амен. И просто, нали, тук фарисеят обясняваше и нещата, които не са правилни, хора, които не са правилни. Време, знаеш ли какво? Време е да застанеш искрен пред Бога и да му кажеш: Господи, на мен ми липсва почит. Защо искам да наблегна върху това, да искаме от Бога да почитаме? Защото почита се изгражда. Почита не се получава. Аз не мога да ти дам почит. Аз мога да ти дам моята почит, но да ти дам ти да имаш почит, не мога. И самият Бог ще отдаде своята почит към теб, но Той не може да ти даде почит. В смисъл да дойде да ти даде като дар почит, за да можеш да обичат. Да почиташ някого. Почита е закон на свободната воля на човека. Закон на свободната воля на човека. Пак повтарям. Закон на свободната воля на човека. И за да получим това изграждане, почита започва със смирението.
Ето тук също. Вижте, тази вечер говоря за неща, които не са дарове. И затова ни е трудно, защото трябва тук да се напънеш ти. Тук трябва вече ти да правиш нещата. Тук не може да очакваш Бог да направи нещо. Бог може да ти помогне, да те изгради, Святия Дух да те показва, нали, как стават нещата, като добър строител в сърцето ти, но не може да те накара да изберееш, да почиташ. Не може да те накара да се смириш. Не, Бог може. Бог може да те накара, но когато Бог идва и те кара да се смириш, повярвайте ми, нито един от нас не би предпочел Бог да дойде да ни смири. И затова Бог дава на свободната воля на човека, той сам да реши да се смири. Защото когато Бог идва и те смирява, много пръст и трева ще едеш. Много пръст и трева ще едеш. Затова Бог казва днес и апелира към всички нас. Смирете се под мощната ръка на Бога, за да може във време, което ти не очакваш, да те издигне. Да те издигне. Никога не знаеш. Аз не дойдох с очакване. Виж, Бог ми е свидетел. Аз бях притеснена днес. Господи, какво да говоря? Защото аз съм ти подготвила много неща, но както винаги Святия Дух разваля моите планове. И винаги той е този, който може да ми разваля плановете. И Бог ми е свидетел, не съм започнала нищо да говоря от това, което съм приготвила, между другото. И единственото нещо, за което, нали, дойдох и казвам: Господи, не искам да заставам по-човешки, да давам неща, моля те, нали, изпълни ме, И знаете ли, не очаквах днес Святия Дух да ме посети толкова силно. Но Той ме почете. И аз избирам днес да почитам времето, предпочитам да почитам Словото, предпочитам да почитам воденето на Духа, така както Той ме води. Дори понякога в моят ум да идват неща, Господи, знаеш ли, аз много по-силни неща приготвих, моля те да дам това. Не, Пепи, ще дадеш това, което аз ти давам. Защото това е нужно. Не знам за кого, не знам по какъв начин, но Бог знае. Бог знае. И Бог избра малките, древните неща. Бог избра отхвърлените. Бог избра счупените неща. Защо? Защото там се показва славата Му. Там се показва силата Му. Там се показва Неговото господство. Там се показва Неговата власт, Неговият авторитет. Знаете ли, ако всичко е съвършено, ние не се нуждаем от съвършения. Но там, където са счупените неща, Бог се показва силен и съвършен в нашите немощи и в нашите слабости. И знаете ли, добре е за нас хората да се смиряваме, защото, пак казвам, смирението ще те издигне. И единственото нещо, което те издига, това е, ти избираш да се смиряваш и Бог започва да изгражда в сърцето ти да почиташ по правилен начин, защото пък почита е платформа, на която Бог ти дава правото ти да растеш и да се възвишаваш и да се качваш нагоре. Защо казвам всичко това? Защото самият Исус Христос предпочете да смири себе си, като си върже престилката, смири себе си и предпочете да почете своите апостоли, своите ученици. И това може да го намерим в Йоан 13 глава 3 стих. И тук се казва, Исус като знаеше, че Отец е предал всичко в ръцете Му. Вижте, Словото казва, че Исус знаеше, че Бог Отец предаде всичко в ръцете Му. Знаете ли днес кое е трудното на нас, човеците? Когато ние получаваме от Бога помазание, когато ние получаваме платформа, на която може да растем, когато ние днес получаваме авторитет, когато ние получаваме дар слово, когато ние получаваме дарове от Святия Дух, какво правим? Растем ли в това? Възвишаваме ли себе си? Или предпочитаме да се смирим и да почетем с всичко това, което Бог ни е дал, обратно да почетем Бога с всичко това?
Какво избираме днес да правим? Вижте, Исус тук казва, че Исус като знаеше, че Отец е предал всичко в ръцете му и че от Бога е излязъл. Вижте, от Бога е излязъл и при Бога се връща. Знаете ли, това днес, което Бог ти дава, много е важно това да го разбереш. Това, което Бог ти дава, да знаеш, че трябва да го върнеш. Това е почит. Почит. Не задържаме нищо това, което Бог ни е дал. Ние му го връщаме. И Исус, като знаеше, че Отец е предал всичко в ръцете му и че от Бога е излязъл и при Бога отива. Хора, вижте, той знаеше откъде излиза. Той знаеше къде отива. И на него не му беше нужно това, което Бог му е дал, той да го запази за себе си. Той избра да го раздаде. Той избра да го предаде. Защо? Защото само това, което Бог ти дава и ти го предаваш, е в такава форма, че да расте, да се умножава за царството на Бога. И виж какво направи. Стана от вечерята, свали горните си дрехи. Какво свали той? Свали това, което Бог е поставил върху него и избра да се облече с нещо друго. Той облече, той наложи върху себе си смирението, защото без смирението той нямаше да има тази сила да почете по-малките от себе си. Стана от вечерята, свали горните си дрехи, взе пристилката, вижте каква дреха си сложи. Вижте каква дреха си сложи. Свали дрехите си, взе пристилката и я препаса. После наля вода в умивалника и започна да мие краката на учениците и да ги изтрива с пристилката, с която беше препасан. Когато ти сваляш това, което пред другите или пък на другите е трудно да го стигнат, защото ако Бог беше застанал с дрехите, които Бог Отец беше положил върху него, ние нямаше да можем да стигнем и самият той нямаше да може да се наведе. Защото дрехата на смирение те навежда към по-малките. И тези, които по-малките имат тази сила да се протегнат към тебе по-силния, към тебе, който си по-велик, защото смирението и почита винаги ще се... Знаете ли, Димитър Лучев казва едно много важно нещо. Този по-силният винаги ще има силата да се протяга, а този по-слабият нека да не бъде мързелив. Силният винаги ще има силата да протегне ръка, а слабият нека да не бъде толкова мързелив да я хваща. Нека слабият да не бъде много или пък прекалено мързелив, за да я хване. Защото днес Бог свали своите неща, облече нашите неща. Само и само ние да имаме тази сила да се протегнем към Него. Амин? Когато се движим от място на почита, ние сме склонни да се наведем. Когато ние се движим от място на почит, ние имаме различно виждане. Когато ние се движим от място на почит, ние изграждаме първо вътре в нас царството на Бога и след това ние имаме силата да го раздаваме на останалите. Склонни да се превдигнем. Склонни. Почитът те прави склонен да не се виждаш след това пък малък. Когато ти почиташ по правилен начин, тя те прави да изграждаш себе си и когато ти изградиш себе си, почитът те прави да растеш. Почитът те прави да растеш. Не оставаш никога малък. Никога малък. Когато ти обичаш и почиташ по правилен начин, ти растеш в царството на Бога. И знаете ли, когато ние почитаме, не растем само горе, в небесата, защото колко от нас знаем, че ние горе имаме място и ние там може да растем, но ако ние не почитаме, ние тук долу не може да растем. Ти горе може да растеш, защото Бог се грижи за тебе. Твоето място никой не може да го вземе, Бог Отец се грижи за тебе в градината си. Но тук на земята липсата на почит
не те прави да растеш и не можеш да растеш. И това ти пречи да растеш. Почета размножава и удължава нещата в живота ти. И това може да го видим в Матей 19:19. Когато ти почиташ, Словото казва, почитай майка си и баща си, за да се удължи живота или пък да ти бъде добре на земята. Почета удължава и разширява царството вътре в тебе. Защото почета е нещо много малко и елементарно, но в същото време е най-важното нещо, което ти като християнин трябва да изградиш вътре в себе си. Казвам да изградиш, защото това няма да дойде от небето или пък и Бог да дойде с магическа пръчка да го изгради вътре в тебе. То е нещо, което ти изграждаш. Избери днес да почиташ, за да може да бъдеш почетен. Избери днес да почиташ, за да може да бъдеш почетен. Почета не е дар, аз вече го казах, почета не е дар. Почета е решение на сърцето. Решение на сърцето. Почета е нещо, което, например, давам пример като приемането на спасението. Някой кара ли те на сила да избереш Исус Христос за личен спасител? Никой не те кара, нали? Това е нещо, което е лично. Лично на сърцето ти, личната воля на твоето сърце, когато, например, идва някой те благовества за Исус Христос и как ти сам избираш спасението си, избираш Исус Христос. Почете по същия начин. Ти трябва да изградиш вътре в себе си тази култура на почит. Ние трябва да изградим тази култура на почит. И тази култура на почит, пак го казвам, не може някой друг да ми я даде. Не може Бог Отец или Исус Христос или Святия Дух да дойде и... Не, те ще дойдат, ще ме почетат мене като човек, но аз трябва да разбера какво Той прави в сърцето ми, за да мога да имам същата сила да почитам, защото почита изисква сила. Знаете ли пак защо го казвам? Защото пак цитирам думите на Димитър Лучев, от който аз съм много благословена. Много. И този благословен Божий човек казва така. Исус Христос, когато дойде на земята и когато Той отиде на кръста, Той не отиде да направи от нас лъвове. Нали, защото в повечето случаи ние казваме, ние сме лъвове, нали, лъвът отюда. Не, Той отиде на кръста, за да извоюва свобода и в тази свобода аз и ти днеска да бъдем агнета с лъски сърца. Да бъдем агнета с лъски сърца. И знаеш ли, Той също добавя към това, че за да бъдеш агне с лъвско сърце, се изисква много голяма сила. Много голяма сила. Защо? Защото всичко в този свят днес иска да те сформира, ти да бъдеш най-силния, най-великия и когато ти ставаш най-силния и най-великият в света, на тебе ти се ограбва най-малкото и най-древното, което не можеш да видиш с прости очи. Това е да почиташ и да се смириш. Когато ти си много силен, нали, във всичко, ти не можеш да почиташ и да се смиряваш. Но когато си агне с лъвско сърце, ти можеш. Защо? Защото там нещо вътре лъвът отюда прави и онова, което Бог е извоювал като агне, те смирява. Отвънка те смирява, отвътре те прави силен. Отвътре те прави мощен. Защо? Защото на теб ти трябва сила да се протегнеш към какво? Към онова, което светът е отхвърлил. Светът днес е отхвърлил почета. Колко от нас могат да видят днеска почет в света? Колко от нас може да видим някой да дава почет от свободна воля? Не можеш. Ще те почитам, ако имам изгода от теб. Ще те почитам, ако ме храниш с златна лъжица. Ще те почитам, ако имаш палат. Ще те почитам, ако имаш пари. Ще те почитам, ако имам полза от теб. Аз имам полза от теб и ще те почета. Защо? Защото аз от тази почет, която аз ще ти давам, аз ще извлека нещо материално. Аз ще извлека някаква изгода за себе си. Но онова, което светът е отхвърлил днес, е онова, което на теб и на мен най-много ни трябва. Защо? Защото това, което светът е отхвърлил, Бог го е избрал. Изберете онова, което ви се струва малко, онова, което е отхвърлено. И знаете ли, в последно време ще бъдем много очаровани. Но не го казвам в добрия смисъл. Очаровани от това, което Бог е избрал.
Защото Бог казва, в последно време мнозината свръхдуховни, на тези, които знаят Библията от корица до корица, тези, които знаят Словото от А до Я, тези, които цитират Словото наизуст, тези, които знаят всичко, но са отречени от силата на почета, от силата на смирението, от това, което днес светът е отхвърлил. Бог ще бъде очарован и Бог там ще изяви себе си. Бог там ще каже, това са моите избрани. Защото ако видим днес и четем Библията, Давид беше мъжът по сърцето на Бога. Но ако го видим реално погледнато, Давид е по-грешен от мене. Давид уби, Давид прелюбодейства, Давид направи неща, за които днес може да ме видиш в една сфера да бъда по-лош от него, но в друга сфера пък той по-лош от мене. Но Бог каза, Давид е мъжът по сърцето ми. Защо? Защото Давид избра, защото той знаеше, много добре знаеше, че сърцето, което той носи, е светило пред Бога. И той не можеше да скрие. Затова казва, къде да ида, Господи? Духът ти навсякъде ме вижда, духът навсякъде ме гледа. Аз не мога да остана скрит от лицето ти. Аз не оставам скрит от лицето ти. И днес, заставайки пред Бога, не се крий, защото Бог знае сърцето ти. Как да му кажа, че днес сърцето ми, как да му кажа, че днес попаднах в това, днес попаднах в това. Не бягай от това, което Бог вече вижда. Бог може да ти помогне за това, което Той така или иначе вижда, ако решиш да му го предадеш, избереш да се смириш и да почетеш силата и властта, която Той има, защото Той наистина има сила и власт да те промени, да те трансформира. Христос е достатъчен. И няма грях, няма сила, няма нещо, което да бъде по-велико от това, което Той може да направи със сърцето ти. И днес, ако има нещо, което апелирам като човек, който познава силата, може би ето толкова мъничко, която Бог има за нас, е, че Бог е избрал. Бог е избрал. Бог вече е освободил сила и помазание. Ти днес да не се страхуваш, защото Исус е пълнотата на абсолютно всичко. И няма име по-велико, казва Словото, от греха ти, от святостта, която може да имаш. Няма нищо, което да е по-велико от името на Исус Христос. И днес няма сила, която може да те отдалечи от това, което Бог има за тебе, но има едно нещо, което може да те отдалечи от това. Ти да познаеш истината и истината те направи свободен. Липса на смирение и почит. Липса на смирение и почит. Липсата на смирение и на почит започват да деградират това, което Бог изгражда вътре в нас. Знаете ли деградацията в един християнски живот откъде започва? Колко от нас знаем какво е деградация? Знаеш ли, може 10 години ти да си вървял с Бога по правилен начин и само за един миг, да избереш да не почиташ, да избереш да не се смиряваш. Започва деградацията в твоя живот. Липсата на почит изгражда в нас пристрастие. Когато има липса на почит, това е деградация, хора. И в Яков, 1 глава, от 1 до 4 стих, няма да чета всичко, но ще го префразирам с мои думи. Там казва, ако влезе някой с чисти дрехи и влезе някой с окалени дрехи и ти покажеш почит към този, който идва с чистите дрехи и отхвърлиш този, който е с мръсните дрехи, това е пристрастие на сърцето ти. И днес той не говори, нали, това е нещо, ще го дам като откровение, което аз получавам. И днес това не е, нали, че някой може пред вратата да влезе наистина човек с чисти дрехи и с мръсни дрехи. Тук пак една
игра на думи, която става въпрос за човек, който почиташ, защото е изградил някакъв християнски живот, и човек, който идва от света смачкан, счупен, мръсен. И ти избереш да покажеш почит към този, който е, нали, има някаква титла изградена в християнския живот, и този, който е отхвърлен от света, мачкан. И ти кажеш: о, не, аз няма да се допра, както фарисеите направиха с блудницата. Но Бог показа почит. Тя избра, вижте, тя може би в себе си трепереше от страх, защото по това време, колко от нас знаем, че блудниците бяха, не биваше да се докосват, не само до хора, но не трябваше да се докосват до учители и равими. Но каква сила трябваше ти да имаш вътре в себе си, и каква смелост ти трябваше да имаш вътре в себе си, за да избереш да влезеш в къщата първо на фарисеи, второ, да има там равим, учител, помазаник. И ти да избереш, виж, това е избор на сърцето. Избор на сърцето. И тя избра да почете Исус Христос, като счупи най-скъпото, което имаше. Алабастроновия съд, който днес символизира твоето и моето сърце. Да счупиш в сърцето на Исус, в нозете на Исус, сърцето си. И да почнеш да триеш с косата си нозете на Исус. Знаете ли какво също? Това е пак лично откровение, което ви давам. Косата символизира помазание. И ако наистина ти днес искаш да получиш помазание, ако днес ти наистина искаш да ходиш в помазание и да служиш на Исус, на теб ти трябва първо да решиш в сърцето си да счупиш съдът си, който си ти, в нозете на Исус, за да може този съд да бъде изграден, да получи помазание, за да можеш да служиш по правилен начин. Защото само ние, когато счупим себе си, ние може да служим, да говорим, няма значение какво ще правим в Царството на Бога, дори столовете да нареждаме по правилен начин. Защото аз мога да нареждам столовете днес по начин, по който, например, трябва да ги нареждам. Но дори един стол да преместиш в сърцето си от място на почит, Бог го вижда това. И Бог почита това. Бог го вълнува това. Бог толкова се, знаете ли, смея с много радостно сърце да кажа, че ако има нещо, което съм усетила през тези 5 години от християнския си живот, да усетя сърцето на Бог. Знаете ли, понякога ние си мислим, че Бог много се радва, когато правим велики неща за Него, когато, нали, помазанието на Бога протича през нас и правим, дори мъртъв човек може да възкресим. Но знаете ли, Бог толкова не би се възхитил, колкото когато ти в сърцето си избереш да смириш себе си и да почетеш нещата, които Бог е поставил в Словото си да почиташ. Знаете ли, Словото казва, че Исус благоговееше пред Бога и Бог за това го възвиши. Вижте, Бог не възвиши Исус, защото Той направи някакви велики неща. Не, Той благоговееше, а благоговение означава да знаеш каква сила имаш, да знаеш какъв авторитет имаш, но да избереш със свободната си воля да благоговееш пред някого, който ти предпочиташ да кажеш: ти си по-силен, ти си по-мощен, ти си по-велик, и Бог Отец това го вижда и казва: ето за това аз те възвишавам. Ето за това. Словото казва за това. Бог не казва за това, че отиде на кръста, а за това те възвишавам. Защото ти благоговееш пред мен. Благоговеение, колко от нас знаем какво означава? Смиряваш себе си. Правиш се малък, колкото и голям да си. Благоговеение, малък. Благоговеение, смиряване. Благоговеение, страхопочитание. Благоговеение, избор.
избор да почетеш. Благоговение, страхопочитание. Какво означава страхопочитание? Колко от нас ние се страхуваме, давам сега най-ценното нещо, колко от нас ние се страхуваме за живота на нашите деца. И по какъв начин ние пазим живота на нашите деца? За страхопочитание. Защо? Защото е най-милото, най-скъпото и най-важното и най-ценното нещо в живота ни. И когато ние знаем да почитаме по правилен начин, първо Бог и след това всеки един от нас, ние имаме страхопочитание. Страхопочитанието пази нещо, което ти е много любимо, много скъпо. И ти избираш да го пазиш с цената дори на живота ти. Амин? И виждам, че времето наистина много напредна. Преди да свърша, искам да ви дам, защото аз силно вярвам, че всеки един от нас иска да има някакво мерило в живота си. Абе, Господи, аз доколко горе-долу в сърцето си съм изградил тази култура на почит. Ако днес искаш да разбереш дали почиташ по правилен начин, ако днес се чудиш изобщо дали почиташ по правилен начин, ако днес ти искаш да разбереш дали почиташ, мерилото за твоята почит, първо към Бог и след това към хората, е погледни животът си, до каква степен ти си се смирил. Ако днес има мерило за духовна зрялост, е почета, понеже този, който бе най-велик, избра да смири себе си и да почете този, който беше над всичко. И днес мерилото за нашата почит е мерилото на твоето смирение. На нашето смирение. Смирението е мерилото за почита. Почита е мерилото за смирението. И това са неща свързани. Като, например, знаете, имаме едни гирлянди, такива на топченца, и те са свързани около шията ни. Само едно да скъсаш, да решиш да премахнеш, то всичко друго ще се разпадне. Ще се деградира. Нали, правилната дума, ще се деградира. И ако ние днес липсва почит, казвам го с избирам да го кажа. Ако днес ние нямаме почит, без значение в какъв ръст си в духа, без значение каква титла носиш, без значение колко знаеш Словото, онзи, който е най-малък, онзи, който не знае Словото, откъде и как, по какъв начин е наредено тук в Библията. Онзи, който може да каже, то се намира в Яков, а в същото време да е в Йоан. Онзи, който не разбира, нали, много как стоят нещата. Но ако има почит и стои с изправни взаимоотношения тук в сърцето си с Бога, той ще те надмине в много от нещата, които днес ти като титла, които имаш и правиш в царството. Знаеш ли защо? Защото днес ти можеш да станеш тук, отпред на това място и наистина да получиш почит и да получиш някаква титла. И може тук отсреща да застане друг човек, който е смирен, но не смирен пред вас, смирен пред онзи, който знае пред кого застава и на когото служи. И пак казвам, той е в Яков, той говори за Йоан и хората отстрани стоят и гледат, абе то даже Библията не знае, пък станала е да говори. Знаеш, ако той е с правилни взаимоотношения с Бога в сърцето си, ще те подмине. Защо? Защото тук мога аз да съм с 10 крачки назад от теб,
но горе в небесни места аз съм с хиляди напред. Горе аз съм с хиляди напред. И знаеш ли кой ги прави? Онзи, който тича със скоростта на светлината. Бог ми е свидетел. Сега ще ви кажа и с това свършвам. Понеже започнах и това не ми беше на ум даже, но вкарах го, ще вкарам и свръхестественото, което имах преживяване с Исус Христос. Казвам свръхестествено, това не е сън, това е нещо много свръхестествено. Знаете ли, една вечер просто лежа в леглото си. Лежа в леглото си и ама нямам никакво, нали, затворих, аз вярвам, че всеки един от нас е преминал през това нещо, когато, например, сънувам ли, не сънувам ли, буден ли съм, не съм ли буден, какво става с мен, не можеш да го разбираш това нещо, нали така? Мислиш, че спиш, ама не спиш, мислиш, че си буден, ама не си буден, нещо такова. И просто си лежа върху леглото и казвам на Бога, в духът си, не говоря с думи, просто вътре в духът си, защото знам, че духът ме е светил и знам, че пред Бога това нещо излиза. Като Тамян. И Бог казва, вау, дъщеря ми Пепа тази вечер е с мен. И заставаме така и казвам, Господи бе, татко, вижте сега, вижте една проста молитва, на която излиза от сърцето ми. И казвам, бе, Боже, Господи, татко небесни, до кога ще бъда толкова назад? Чуйте, до кога ще бъда толкова назад? До кога ще съм малка? Не може ли, Господи, да раста малко в Теб? Не може ли да съм няколко крачки напред? Не мога ли, нали, така и разправям на Бога? Не може ли, Господи, не може ли? И Бог ми свидетел, знаете ли какво се случва с мене? Това е свръхестествено. И свръх, ама много свръх. Знаете ли защо? Защото аз се лежа в леглото. Сега се опитвам да обясня нещо свръхестествено с човешки думи, но повярвайте ми, е много трудно. Много трудно е да го облека в човешки думи, защото това, което е по принцип горе, с човешки думи не можеш да го облечеш. Но естествено е да бъде свръхестествено. Стоя така и усещам. И колко от нас знаем, че когато се срещаш с Бог Отец, ти знаеш. Когато се срещаш с Духът на Бога, ти знаеш. Когато се срещаш с Исус Христос, ти пак знаеш. Духът ти знае. Духът ти знае ти с коя от личностите се срещаш. И аз усещам, Господи, моля се, дай ми правилните думи. Усещам как Исус влиза в мен. Сега какво означава това влиза? Не знам. Влиза в мен и аз съм, нали, в леглото така и Той започва да тича. Бог ми е свидетел. Започва да тича с скоростта на светлината, но с тялото ми. Исус вътре в мен влиза, взима тялото ми и започва да тича с такава скорост, че аз се опитвам отстрани да видя, но скоростта е толкова силна, че аз не мога да виждам отстрани какво се случва, къде тичам, какво става, къде бягам, какво правя. Не мога да го усетя. Не мога да усетя, не мога да виждам нито през какво минавам, нито какво се случва и казвам, Господи, какво се случва с мен? И казвам, и започна, нали, в тялото ми взе да вибрира. Аз го усещам вече. И тялото си усещам, и духът си усещам и казвам, бе, Господи, какво се случва с тялото ми? И от стискане, повярвайте ми, когато вече дойдох на себе си, от самото стискане, когато аз да го кажа, събудих се или отворих очи, не знам. Когато си отворих очите от самото стискане, ето тези ногтите ми, както винаги, аз съм с дълги ногти и ногтите ми бяха забити тук в ръцете ми, боляха ме и казвам, Господи, Татко небесни, друг път не го прави. Знаете ли, понякога се молим за неща, които Бог ги прави и след това казваме, не го прави. Не искам повече, не искам. Знаете ли защо? Защото аз, когато се събудих, минути наред тялото ми не можеше да дойде на себе си. Тялото ми не можеше да дойде на себе си. Аз цялата се клатих като ненормална. Ръцете ме боляха, всичко ме болеше. Тичала съм и то толкова силно. Защо днес казвам всичко това? Защото ти никога не знаеш. Когато ти си в изправни положения в сърцето си с Бога, очаквай неочакваното. И Бог знае кога, как и защо. Кога Бог да те изведе, кога Бог да го направи, Бог знае. Ти просто стои в изправни положения с Него.
Така че никога не се сравнявай с човеци. Един е този, с който ще се сравняваш. И този е Исус Христос. Бог иска от теб, от мен днес, единственият, с който да се сравняваш. И не да се сравноваваш, а да се сравняваш. Защото с Него ние не можем да се сравновяваме, но Бог иска да стигнем до Неговата пълнота, растежа ни, колкото Христос. Бъдете благословени!